Една минута за перфектно здраве с Пепи Енчева. Показвам ви една супер лесна и много ефективна практика как да се освободим от стреса и напрежението на работа. И може би сте почти пред бърнаут и започваме веднага да потупваме, като се фокусираме върху проблема. Толкова много работа. Съсипан съм. Не мога повече. Тялото ми не издържа цялото това напрежение. Изнемогвам от работа и няма кой да ми помогне. Не мога да се справя с всички задачи сам. Много съм изморен, не мога да спя спокойно. Даже нямам и никакво желание да ходя на работа. Аз съм много повече от моята работа. Аз съм много повече от цялото това напрежение, целият стрес и мисли за работа. Аз съм много повече от мнението на шефа за мен. Аз съм добър човек и много добър специалист.